Предварителните избори в Аржентина в неделя доведоха до невероятен развой на събитията. Никой не беше очаквал, че на първо място ще излезе крайно десния кандидат Хавиер Милей, който изпревари традиционните партии с близо процент и половина, то е с 30%, десницата е с 28%, а пък сега управляващите перонисти са с 27%. Какво означава това? Защо се стигна до този неочакван обрат? Какви са посланията на Милей и въобще каква е цялата картинка в Аржентина? Това ще обсъждаме днес в това видео. Трябваше да го направим доста по-рано, но все излизаха други новини, свързани с войната и въобще с други различни събития. Така че най-накрая стигнахме до Аржентина и ще продължим да следим тази линия и през следващите дни и месеци, защото тя може да доведе до много сериозни Промени в цяла Латинска Америка. Докато ние си говорим за Аржентина. Останалата част от населението е уморена и е доста топло, и заради това виждате Тряско, който спи. Няма много да го притесняваме. Ако реши да влезе в кадър в някой момент, ще влезе. Видяхте, че вчера мина опашката му. В някакви моменти може би и уши сте забелязали, но в момента той е доста изморен от тежката вечер, в която гонеше доста лисици около двора ни. Ако ви харесват. Тряс, Гръм, котките и аз. Абонирайте се за канала, за да може да стигаме до повече хора и да ни гледате по-често, естествено. Може би най-основното, с което трябва да започнем днес е това, че тези избори са предварителни. Тази система бе въведена в Аржентина през 2009 година, като основната и цел е да се определят най-силните кандидати на отделните партии. Тоест, това е нещо подобно на системата на предварителните избори в Съединените щати но същевременно се различава от нея. Първо, защото изборите в Аржентина са задължителни за всички. Над 18 години право на глас имат всички от 16 до 70 години, но от 18 до 70 години са задължителни. И това, което е интересното в този случай е, че няма ограничения за партиите в рамките на които може да гласува един човек, т.е. може да се избере като кандидат за президент човек от крайната десница, а за местни власти да гласува за левицата, когато става дума за конгрес, да гласува съответно за трета партия. Т.е. тук нямате това партийно ограничение. Другата основна функция на тези предварителни избори, освен да наредят така да се каже, листите на основните партии. Е да бъде направен един предварителен вариант на изборите и да се види какви са вероятните подредби, вече, които ще дойдат през октомври месец. Този резултат, който имаме сега, не означава, че ще се повтори през октомври, но вероятността да видим нещо подобно е изключително голяма. Защото на първо място на тези избори, въпреки задължителността им, се явиха едва 70% от аржентинците. Обикновено избирателната активност е между 80% и 90%, т.е. 30% от хората, независимо, че ще имат глоби, са решили да не се явяват на изборите, защото са напълно разочаровани от своята политическа система. Сега, какво е толкова странното в това, че изведнъж на преден план излезе Хавиер Милей? Странното е това, че той изглежда напълно неприемлив за огромна част от хората отвън, които следят Начина на развитие на политическия живот в страната. И тук можем да сме абсолютно сигурни, че става дума за един наказателен вод от страна на аржентинците и освен това за търсене на някакво спасение. Защото Милей излиза с абсолютно неортодоксални мерки във всяка една сфера и бих казал, че във всяко едно отношение той се опитва да се наложи срещу статуквото. Много странна личност е. Много често го сравняват с хора като Доналд Тръмп и Болсонаро в съседна Бразилия. Той поддържа много тесни връзки с всички крайно десни групи в латиноамериканският регион. Интересното е, че самият Милей се определя като либертарианец. И ако погледнем економическата му програма и въобще това, което говори, наистина нещата стоят по този начин. Т.е. той е изцяло антидържавен, можем да кажем така. Като обаче в този случай Неговата антидържавност не минава към анархистския вариант с силното ляво и социално мислене, а напротив, свързано е с традиционализма и крайния консерватизъм. Това е най-основното за него. Какво означава крайен консерватизъм в този случай? На първо място тук говорим по-скоро за економическа политика, свързана с идеите за финансова стабилност и последователност в връзка с така известната австрийска школа. Сега ще ви обясня какво точно се има предвид като послание на неговата предизборна кампания. На първо място той заяви, че иска доларизация на аржентинската финансова система. Тоест, отказ от песото и най-вероятно въвеждане на долара. Другия вариант е по-скоро нещо като въвеждане на валутен борт, завързан за американския долар. Но в този случай трябва да посоча, че самия Милей много тясно следи случващото се в Ел Салвадор при президента Букеле и начина му за борба с престъпността. Така че е много вероятно да мине и към това, което са направили в Салвадор, т.е. да се въведе пряко долара като основно разплащателно средство, ако Милей случайно вземе, че стане президент, което за сега изглежда много вероятно. Милей като либертарианец се обяви изцяло срещу съществуването на Централна банка, като в част от предварителните дебати той даже обяви, че Централната банка на Аржентина трябва да бъде запалена и изгорена, защото благодарение на нея правителствата през последните 20 години печатат през цялото време пари и са създали условията за тази инфлация, която има в момента в страната. Малко по-късно ще поговорим за нея в тая насока той се изразява като голям почитател и приемник до голяма степен на бившия президент на страната Карлос Менем, който от 1989 до 1999 година управляваше Аржентина и се смята, че това е един от периодите на най-голяма економическа стабилност в съвременната история. На държавата, но трябва да имаме предвид, че края на неговото управление доведе до тази огромна економическа криза, която и до ден днешен не е изживяна в Южноамериканската държава. И това, което виждаме в момента е до голяма степен, според мен, лично последица от начина на управление на тези. По това време наричани неолиберални правителства. В този случай, по-скоро, Милей може да бъде разглеждан като неоконсерватор, защото има доста общо с този тип мислене по отношение на привързаността към. С мене, можем да направим една такава връзка. Милей в момента е известен като перуката заради безумния стил на косата си. Той твърди, че никога не я реше и освен това заради големите Бакенбарди, с които прилича на рок музикант. Но с такива Бакенбарди през 70-те години е президента Менем, когато все още не е президент, по време и преди хунтата и в периода на самото управление на военните. След това, естествено, неговия стил се променя вече, когато става държавен глава. Не очаквам в този случай, ако Милей се добере до властта, да има такава промяна, но не е само това интересото за него. Той обяви, че в економическата сфера ще направи всичко възможно да отреже всички ненужни разходи. И тук става доста страшно, защото той започва да говори за това, че трябва да бъде напълно променена социалната система, да се намали напълно участието на държавата в социалното подпомагане, че трябва да бъде напълно премахнато задължителното и безплатно образование в Аржентина, защото в момента то е такова. И освен всичко останало, много драстична финансова реформа, много драстична. Приватизация, която да доведе и до продажбата, например, на държавната нефтена компания, спиране на всякакви помощи за земеделския сектор, който е най-големия сектор в економиката на Аржентина. Много радикални промени. Интересното е, че обяви, че според него в правителството му ще липсват много министерства. Той каза, това са всичките министерства, от които нямаме нужда. Сега ще ви изборя от кои министерства той заяви, че ще се откаже наистина това е много силно послание и много страшно според мен. На първо място, Министерство на културата, Министерство на околната среда, Министерство на жените и равенството на половете, защото в Аржентина и в Южна Америка това е много сериозен проблем, Министерство на обществените работи, Министерство на науката и Министерство на образованието. Няма такива да има в правителството на Милей, ако той стане президент. Странното е, че 30% от аржентинците го подкрепят независимо от този тип послания. Може и да не са ги чули, но аз лично не вярвам на това. Други интересни политически послания, които излизат от неговата кампания, е на първо място това, че той поддържа разрешаването на носене на уръжие в Аржентина. Интересното е, че и другият десен кандидат на традиционните партии, Патрисия Булрич, също каза, че ще подкрепи Едно много по-либерално законодателство за носенето на оръжие в Аржентина, като се смята, че по този начин те се опитват да търсят варианти за борба с престъпността в страната, която се очертава като все по-сериозен проблем. И разчитат, че по този начин населението ще може самостоятелно да се справи с проблема, подобно на американския вариант. Но вие забелязвате, че в Съединените щати пък в момента вървят в обратната посока. Така че има доста спорни въпроси тук. Много е странен начина по който. Милей се занимава с ключови обществени проблеми. Например, той поддържа еднополовите бракове, но в същото време е срещу абортите. Доста странна позиция, но той това го обяснява със своето либертарианство, като казва, че всеки човек трябва да има абсолютно пълни права. В този случай не е ясно защо жените да нямат права над собственото си тяло, както се говори навсякъде по света в момента. Това е един ключов въпрос. Той има доста специфично отношение към църквата, въпреки, че през цялото време се афишира като католик и то ревностен католик. Също време, но има заигравки сериозни с юдеизма, като той казва в някои от интервютата си Аз съм католик, но всяка сутрин коленича пред един еврейн, в църквата и заради това смятам, че няма никакъв проблем да имаме по-тясна обвързаност и с юдаизма. Много силна критика отправя към папа Франциск, защото според него той чрез църквата прокарва изцяло социалистическа пропаганда. По отношение на COVID-кризата беше изцяло срещу ваксините. И много интересно е, че тук застъпва една теза на голяма част от десницата в Латинска Америка, че въпроса за глобалното затопляне е една, забележете в неговите изказвания така оформено, социалистическа лъжа. Тоест, имате много такива странни елементи, които на първ поглед не би трябвало да са на едно място, но се преплитат и посланията му явно достигат до изключително широки кръгове от населението. Дори да не успее той да стане президент, е много вероятно да има ключова роля за оформянето на законодателството в страната, защото на базата на тези резултати, които се вижда сега, неговата партия ще бъде една от първите три в Конгреса и ще има много сериозна тежест там при писането на законите и може да играе и роля за блокиране на голяма част от законодателството. Защо се стигна в крайна сметка до този неочакван брат, Всички го смятаха него за посмешище, заради начина по който води кампанията си. Забравих да кажа това, че той економист и преподава в доста от университетите в страната. Економически съветник е, включително и към G20. На последно място това, което трябва да споменем за неговата кампания и възгледи, което е изключително важно за бъдещето на Аржентина, са външнополитическите му възгледи. Това е свързано и до голяма степен и с религиозните му такива, защото той заявява, че е привърженик изцяло на Съединените щати и на Израел и твърди, че това ще бъдат най-близките му външни партньори във всяко едно отношение включително заговори за това, че ще премести посолството на Аржентина от Телавив в Йерусалим, стъпка, която знаете, че мислеше да прави Доналд Тръмп. От тази гледна точка може да имаме различни паралели с Тръмп, но тук настъпва един много сериозен въпрос за Например, участието на Аржентина в БРИКС, защото знаете, че тя от много време се опитва да влезе в организацията. Това нещо бе блокирано по времето на президентството на Маорисио Макри. Сега има голяма вероятност, независимо, че сега ще подадат на тази среща следващата седмица документи за влизане в организацията. Ако Милей спечели изборите, със сигурност той ще изкара Аржентина и по този начин ще промени сериозно политическите позиции в региона. Естествено, с този тип афиширана външна политика, разбирате, че няма как той да не бъде един от най-фаворитизираните от Вашингтон кандидати на тези избори, съвсем логично. И не е много ясно, в крайна сметка, докъде може да се стигне и с външната намеса. Аз категорично смятам, че огромна част от економическите проблеми в Аржентина безспорно са предизвикани от външна економическа намеса, защото такова нещо видяхме съвсем категорично по време на изборите, които бяха спечелени от Маорисио Макри. Тогава, мисля, че в едно от предишните видеа за Аржентина говорихме по тази тема, тогава хедж фондовете, които бяха изкупили аржентинския дълг, успяха да доведат до много сериозна финансова криза в страната. Сега отново тя е изправена пред такава сериозна финансова криза и резултатите, които показа Милей на изборите, доведоха до нейното още по-голямо задълбочаване. Веднага след като стана ясно, че той е основният водещ в предварителните избори, аржентинското песо. Падна за един ден с още 18%, като официалният курс в момента е 350 песо за долар за да се справи с тази ситуация и с инфлацията, автоматично Централната банка вдигна лихвите, като ги вдигна изключително много. Те бяха до сега 97%, от миналата седмица вече с 118%. Разбирате, че по този начин абсолютно никакви кредити не могат да бъдат взимани и отпускани. А на този фон економиката на страната започва и продължава все повече да затъва. Срещу Милей се изправят двама от класическите политици. Един е кандидата на перонистите и сегашен финансов министр Серхио Маса, който бе посочен от Кристина Киршнер. Не съм убеден, че той има реални шансове да се справи с тази коалиция, която може да се оформи на втория вод президентски, защото безспорно ще има и втори тур на изборите за президент, тъй като са много близки резултатите на първите трима. И с оглед на факта, че десницата взима някъде около 60%, е изключително вероятно в този случай левицата, в този случай перонистите, да загубят а, своята власт и да се очертае някаква коалиция, която обаче не е ясно зад кой от двамата кандидати ще се обедини. Дали зад Милей или зад Патрисия Булрич, която е лицето на класическата десница в Аржентина. Нейната история е много интересна, защото в ранния си период на живота, от началото на 70-те до 97-ма година тя е част от перонисткото движение включително по време на хунтата е лежала 6 месеца в затвора за участието си в радикалната лява група на перонистите младежкото движение Монтонерос но в последствие през 1997 година излиза от партията и се насочва към един съвсем различен политически мироглед. През 2001 година е в правителството, което тогава не успява да се пребори с економическата криза, като министър на социалните грижи. В последствие обаче се насочва все повече към въпроси свързани с сигурността и при управлението на Маорисио Макри, т.е. на класическата десница, тя бе министър на националната сигурност. Това е другото лице, което може да се очертае като водещ кандидат на президентските избори през октомври. Ние ще продължим да следим събитията в Аржентина, защото, както разбирате, една такава драстична промяна в политически пейзаж там, може да повлече след себе си идването на власт на още десни правителства. А, още повече, ако видим един такъв човек като Милей на президентския пост, нещата могат да станат изключително непредвидими и абсолютно неясни. Както за целия регион, така и в някои отношения, и в международен план на доста по-широко равнище. Виждате, че това би могло да се отрази сериозно и на участието на латиноамериканските държави в БРИКС и въобще в другите големи международни организации. Така че продължаваме да следим тази тема. Очаквайте през следващите седмици. Доста засилено внимание върху Латинска Америка и латиноамериканските държави. Между времено днес излезе една новина, свързана с войната в Украина. Това, което забравих да кажа за Милей, е, че той е абсолютно убеден поддръжник на Украина. Влезе в парламента на Аржентина веднага след руското нападение с украинския флаг. Тук също няма нищо твърде неясно в неговите позиции. Но това, което за войната излезе днес е, че Съединените щати направиха следващата стъпка за подкрепа на коалицията за изпращане на F-16 в Украина. Очаквайте скоро видео по темата. Гледайте ни. До скоро.